Здравейте всички! Днес съм развълнуван да споделя цялата съществена информация за невероятния Keto Black, възможност веднъж в живота за вашата лична трансформация. Но преди да започнем, имам две важни предупреждения, на които трябва да обърнете голямо внимание. Първо, когато обмисляте покупката на Keto Black, внимавайте от кой сайт купувате. Автентичният продукт е достъпен само на официалния уебсайт и това е непропускаема оферта, която не можете да пропуснете. За да помогна, оставих връзката към официалния уебсайт в описанието под това видео. Сега, какво точно е Keto Black и наистина ли работи? Отговорът е категорично да. След многобройни лабораторни тестове, изследователите са идентифицирали уникална естествена формула, съдържаща концентрирани съставки, които насърчават тялото ви да изгаря мазнини за енергия вместо въглехидрати. Пригответе се за революция в живота си, тъй като този продукт е ключът към постигането на вашите цели ефективно и бързо. Важно е обаче да разберете, че тялото на всеки реагира уникално, така че бъдете реалисти относно лечението и очакванията. Последователността е от решаващо значение за ефективното функциониране на Keto Black. Вземете решение сега и се ангажирайте да използвате тази мощна тайна ежедневно. Вие сте само на няколко стъпки от постигането на най-добрата ви версия. Не забравяйте, че изключителните резултати са наблизо. Друго важно нещо, което трябва да се отбележи е, че Keto Black е напълно естествен и няма странични ефекти. Насладете се на предимствата без притеснение, тъй като е безопасно за консумация и вече е помогнало на хиляди хора да променят живота си. В заключение исках да подчертая колко е важно да бъдете внимателни при избора на сайт за покупка. Грабнете тази уникална възможност за промяна и направете крачка към успеха. Искрено се надявам, че този видеоклип ви е предоставил ценна информация и желая Keto Black да ви донесе безброй предимства и да подобри живота ви. Не губете време, това е шансът за истинска трансформация. Успех по пътя към успеха и щастието!